Hajde. Давай газа! Не, как да видя колко? Дай назад и напред. Не, мога да снима фотоапарата, а той телефона. Пружините му показ. Да, да. Цеп. Или пък горе в това. Дай да те. Дай на обратно, ай. Дай назад, ще излезеш от тук и назад пък има дръг. Къстък няма да го спираш.